В житието на света Пелагия Антиохийска, която честваме на 8 октомври, има следния интересен момент. Веднъж в Антиохия били събрани 8 души епископи по църковни дела. Те провеждали конференцията си близо до църковните двери, тъй че виждали какво става на улицата. И тук авторът на житието на света Пелагия казва следното. В това време една жена езичница, известна в цяла Антиохия блудница, премина покрай църковните двери с голяма гордост, облечена в скъпи дрехи и украсена с злато, скъпоценни камъни и бисери. Придружаваха я множество девойки и юноши в красиви дрехи и с златни огърлици. Тя беше така прекрасна по лице, че светските юноши не можеха да се наситят от съзерцанието на нейната красота. Когато премина покрай нас, тя изпълни целия въздух с ароматно благоухание. Щом я видяха да върви така, с непокрита глава и голи рамене, епископите закриха очите си и тихо, въздишайки се, отвърнаха, както подобава. Един от присъстващите епископи, на име Нон обаче, не отвърнал очи, а дълго гледал минаващата жена, докато тя се скрила от погледа му. След това този епископ Нон се обърнал към останалите епископи и казал: «Нима не ви се понрави красотата на тази жена?» Всички мълчали и не знаели какво да кажат. Нон повторил тези думи и след това пояснил какво има предвид. Онова, за което той мислил, докато гледа тази жена, било колко много време прекарва тя пред огледалото, за да украсява тялото си с различни средства, та да се яви по-красива от всички в очите на своите смъртни поклонници. А ние, казал Нон, макар и да имаме безсмъртния Бог, когото ангелите съзерцават с възхищение, не се грижим за украсяване на собствените си души с красотата на добродетелите. За разлика от другите хора, които като гледали тази жена, разпалвали въображението си с плътска поход, Нон си мислял за това, как тя е много по-усърдна и старателна в това, което е суетно, отколкото е самия той, във вършенето на това, което е добро и полезно. Апостол Петър говори за пътя към такава духовна, емоционална и интелектуална зрелост, която виждаме у епископ Нон. Апостол Петър казва: «Като положите всяко старание, привнесете към вярата си добродетел, към добродетелта знание, към знанието въздържание, към въздържанието търпение, към търпението благочестие, към благочестието братолюбие, към братолюбието любов. Като положите всяко старание», казва Свещеното писание. Прости ни, Господи, нашата слабост и незрелост. Дай ни да виждаме живота в истинска, а не в лъжлива светлина. Дай ни сила за старание и мъдрост, защото много препънки стоят на пътищата на живота. Пази ни от собствената ни слабост и дай ни да напредваме в духовния живот, защото Ти си Бог на нашето спасение. Амин.